Здравейте хора, аз съм Кристофър Без Гейминг и днеска няма да правя клипове, само с това е информация по-скоро да ви кажа, че вече няма да бъде... Защо казах Кристофър Без Гейминг? Това беше защото ако кажа друго име и да си помисля, че ще си го променям ли? Да, ако се чуете сега игра с някакъв нови аптечен шарпак, тя не че. Значи, вече да казвам Дракула Без Гейминг, Дракула, защото вижте ми скина, значи подобно на слушател, чайте. Ето, нещо като слушател съм. Вижте отзаде как изглежда. Така, с някакви слушалки съм. Ето, виждате ги. И някакъв, да. И какви ще ми бъде да снимам скин. И само знаете, когато пак снимам клипове, ще казвам, здравейте хора, аз съм Дракула Без Гейминг. И да, така ще казвам. Ще бъда с този скин. И клипа няма да е много дълъг, защото само информация. Няма да е така. Това е игра на един мап, казва се Cross Battle Map. Паркур, да той е паркур мап, тече. Обаче аз съм минал и както виждате, аз съм някой чужд място, защото излезнах от едно място, където не знам даже откъде излезнах, тъй че да. Че видях нещо. Ти ми е по камъка, да. Той е шарпак. Да, аз винаги си давам това скайпа в коментарите. И тази информация беше от мен. Така, ще стане. Надявам се да ви харесва, както запомнихте, ако сте запомнили. Значи това ще ми бъде всичко, а клипът аз ще го кръстя и аре, бай от мене.